А коя е любимата ти песен да слушаш преди състезание? Разкажи я на Ресита. Браво, Ево. Ти ме довърши, спиме тотално. Съдбата, че ми... Какво спасява на обаче на Димитър Евтимов сега? С времето само, но кой от тях с мен боли го наравно. И ето ни тук сме, сега след години. Живота среща ни, за да се подмине. И имаш деца, толкова са красиви. Какво спасява на Димитър Евтимов? Аз да се паси. Разкажи за мен и теб на дъщеря ти. Когато в скута ти заради мъж заплаче в очите и тогава ще ме припознаеш. И който я е наранил ще го ругаеш. Разкажи, че баща й е утайка. Ако е бил различен, щях да съм и майка. И всеки път историята ни в нейните очи ще я виждаш и ще боли. Сега като питат коя съм децата, кажи им просто, че съм стара позната, която забравя си и без да се трогваш. Лъжи, че името ми бегло си спомняш. И ето ме тук съм, сега след години. Все още чакам болката да ми мине. Не, нямам сърце, нищо си нямам. Ей така, с празнотата си лягам. Това вече опасен шут. Какво в по-опасно положение? Очите и тогава ще ме припознаеш. И който я е наранил ще го ругаеш. Разкажи, че баща й е утайка. Ако е бил различен, щях да съм и майка. И всеки път историята ни в нейните очи. Алекс Иванов се центрира Димитър Евтимов, предпочете да боксира. Започва. И пак Евтимов. Димитър Евтимов. Сигурно намеса. Хубав финт на Томчев. Измъква се. Евтимов обаче. Какво значи да имаш сигурен вратар? Слав Петрунов беше в предни позиции, но Димитър Евтимов се намеси добре. Разкажи за мен и теб на дъщеря ти.